своите търсения, пътувания между световете, а това доказва една изключително задълбочена замъка на Арабела. Много красиво, много обичам такива старини. Всичко свързано с историята, мен много ме вълнува. Както с религия, така и с познанието за онова, което ще бъде в отвъдното. Бях изненадан наскоро от един филм, който не се върти по нашата телевизия, филма за Троцки по руската телевизия. При което до такава степен в този филм навлиза дори в отвъдното, че когато Троцки говори с духа на Ленин, Ленин му казва: знаеш ли, товариш, и там се дава отчет. Ах, изтръпнах. Значи, работата в тая област оставя своите следи в кинематографията, което е много добре. Разширяване на човешкото познание. Ако приема, че има кодировка в думата смърт, мога ли да пренапиша този код и да го заменя с вечност? Смъртта е преход. Смъртта е продължение. Смъртта е лишаване от това, което се докосваме до него с нашите пет сетива. Остава шестото сетиво. Остава онова, което е неразрушимо от човешката душа. Така че свободно може да се направи тази замяна, и тя е дори разумната замяна. Смърт е ужасяваща дума. Смърт е страшна дума. И все пак, въз основа на това какво представлява смъртта, функционира една наука като раздел на човешкото познание, науката танатология. И работят и изследователи в тази област какво представлява смъртта. Тунелите между световете, това до което се достига в отвъдното, дотолкова доколкото съвременната наука с нейния скромен капацитет от познание може да стигне. И това е една не страшна наука. Тя е наука като анатомията, която навлиза в човешката същност и градивност, тъй като преди 300-400 години човечеството не е познавало съставките на тялото, преди 200 години как функционира. А сега се разширява и в областта на духовното, душата. Какво представлява тя? Неунищожимото, което носи своите послания и което продължава да се рециклира в следващото съществуване. Но защо умираме? Умираме често пъти, защото сме изчерпали своя капацитет и сме постигнали своите цели. Столетниците, аз имам в рода си столетник и много внимателно съм го наблюдавал, моя прадядо, живеят не с миналото, те живеят с бъдещето. Те непрекъснато творят, те работят, те са творчески личности. Това е в общомащабния смисъл. Често пъти смъртта настъпва и внезапно с катастрофа, болест. Тогава вече механизмите са много, много по-различни и тогава трябва да търсим кармичното предразположение, което оформя този завършек на земния цикъл. Често пъти тялото умира, за да принесе своя пакет от знания, до което е успяла да достигне. Напоследък има много млади хора, пенсионери.
Има 20-годишни пенсионери. Те живеят като пенсионери. Добре, един такъв непродуктивен живот може ли да продължи дълго? Нека да помислим за това. Ми той си е живот-смърт. Той е по-страшен от смъртта. Така че познанието в тази област дава много заряд на живот. Много заряд. Смисъл. Да знаеш какво те чака. Да знаеш, че там